Здравните власти обсъждат въвеждането на задължително носене на маски на открито. Пред Канал 3 главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев, уточни, че мярката ще се отнася за местата, където се събират много хора. Най-вече там, където се събират много хора по различни поводи. Естествено, това не би трябвало да важи за планината, за градските паркове, където човек ходи сам, но очевидно някакви мерки вече трябва да се вземат, защото виждате, че днеска минахме и бройките от 1000, то беше очаквано. И мисля, че има и готовност вече сред населението за това, че трябва да има и нови мерки. Доцент Кунчев допълни, че е възможно на регионално ниво да се наложи онлайн обучение в част от училищата. Според мен ще се обсъдят и други стъпки, но по-скоро не на прилагане на национално ниво, а за отделни райони, където е твърде висока заболеваемостта. Там може да се мисли и за постепенно преминаване на отделни училища или пък на висшите училища също към, макар и временно от 2-3 седмици, на дистанционен режим на работа, усилване на частта на хората, които работят в къщи дистанционно, и ред други. Разбира се, забрана на някои масови прояви, на някои събития, които предварително са планирани, особено ако те включват събиране на много хора на затворни пространства. От днес в столицата тръгват масирани проверки за спазването на противоепидемичните мерки.